Привет! Дали ви направи впечатление изявленията, които Макрон, Стармър, както и премиерите на Австралия и Канада направиха, че възнамеряват да признаят Палестина на общо събрание на ООН този септември? Как стана така, че най-изтъкнатите пионки на еврейските глобалисти решиха да се озъбят на господарите си, които са ги наградили с най-висши държавни постове, като заслуга за доказания им славинаж? Питате ли се? Стармър, бивш прокурор, отговорен за прикриването на десетки хиляди насилвания на британски момиченца от мюсюлмани, назначен днес за премиер от еврейското задкулисие. Или Макрон, който се целува с млади мъргови момчета по яхти и е жена за учителката си, която е с 25 години по-възрастна от него и силно вероятно е трансджендър. Канада и Австралия, аванпостовете на еврейските глобалисти, готови да козируват за всичко и да смачкат собствените си граждани веднага, щом контролиращите ги евреи го поискат. Та точно тези ли ще се озъбят на еврейските си господари, които ясно демонстрират, че в момента Израел е единствената велика сила в света? Дали е възможно? Как ви се струва? Не ли? Тогава може би пак се играят поредните сценки за наивната публика. Какви цели се преследват в такъв случай? Ето ви три възможности. Първо, имитация на съпротива. Въпреки проглушителното мълчание на централните медии, обществото разбра, че евреите извършват брутален геноцид в Палестина. Десетки хиляди избити деца, жени, старци и мирно население, избиване на хуманитарни работници, журналисти, лекари, държане на палестинците гладни и жадни. Ивицата Газа е сринята с земята, домовете на милиони са унищожени, 2 години децата умират в ръцете на родителите си. За да може властите с нулево обществено доверие все пак да запазят някакво лице, е необходимо поне от време на време да имат някакви актове, които да поддържат илюзията, че има някакво противодействие. Признаване на Палестина още от няколко държави няма да доведе до нищо на практика, както и не доведоха и многобройните резолюции на ООН за двудържавно решение. Подобно лаяне виждаме от еврейското куче Ердоган, както и от други от така наречените лидери в арабския свят, които също са вързани на еврейска кришка. Дума дупка не прави обаче. Ето и втората възможност. Признаването на Палестина, за да може палестинските мигранти да бъдат легитимни. Дали обърнахте внимание преди няколко дни на новина, как самолети с палестински бежанци вече пристигат в Белгия и как бежанците получават топло посрещане? Нали виждате в действие еврейския план за заселване на Европа с неоварвали от Сирия, Ливан, Афганистан и Турция? От една страна ставаме свидетели на изграждането на Велик Израел, от друга на унищожението на Европа. Следва преселването на милиони бежанци при нас от Палестина. Същата Палестина, чиято територия упорито и последователно ционистите превземат след форсираното преселване на евреи там чрез Втората световна война. Не е напълно ясно доколко им е нужно да са признали Палестина, изпращаща страна, за да може Европа да бъде натъпкана с бежанци и оттам. Но процесът вече е в ход. И третата причина. Извинение за анексията на Западния бряг. Както вероятно сте чули, Кнесетът, израелския парламент, обяви свое решение за анексия на Западния бряг. Излезе информация, че правителството на Нетаняху се готви да анексира до 60% от него, като отговор на признаването на Палестина. Тоест Стармър и Макрон дават оправдание на евреите за форсирането на процеса. Един вид те казват: виждате ли, тези държави ще подкрепят Палестина сега, затова ние трябва да я унищожим по-бързо. Нека да припомня, че така нареченото нахулване на Хамас в Израел беше извършено изцяло за съдействието на ционистския режим, който беше замразил охраната на границата си за няколко часа, за да може да изфабрикуват повода за операцията си в Газа. Така действат евреите, така запалват войни и въвличат империи в тях. Нека в заключение да кажа, че основната цел на еврейското задкулисие, което управлява света, е разрушението на бялата християнска цивилизация. Нарочилите се за богоизбрани дегенерати, които са се самонарекли евреи, считат, че именно те са народът, който е призван да властва над всички останали. А ние трябва да бъдем техни роби. Завинаги. И трябва да виждате това като перспектива на всички процеси,
които се случват по света, както в момента, така и в последните десетилетия. Процеси, управлявани от еврейското задкулисие, които биват легитимирани от слугите им, които евреите са облекли във власт. Такива, като Антони Албанезе, Марк Карни, Емануел Макрон и Киер Стармер. Толкова от мен. Благодаря.